До сега, примерно, аз в медиите не можах да разбера, след толкова много говорене за жертвите, защо самите институции не започнаха да говорят и за кой евентуално би могъл да е извършител. Защото жертвите не са си причинили това сами. Колкото и нали, невероятно място да е България, не е чак толкова невероятно и чудовищно. Много малко всъщност от това, което медиите, най-вече медиите подобни на Епицентър изнесоха, всъщност отговаря на някаква правдоподобност и фактология, ами е наистина спекулация, която вдига някаква димна завеса в посока на замъгляване на фактите. И третото като читател, защото аз обичам да чета, като читател на тази ситуация, аз започвам да си задавам въпроса, кой има полза от такова замъгляване. И от липса на фактология, и от замитане под някакъв килим медиен и така нататък властови. И ситуацията, в която попадаме, която е много, много тежка за толкова дълго време вече, ме навежда на мисълта, че може би някой, който нали, предстои да бъде гласуван, избиран и така нататък, има полза също. Може би.